максимално бързо фонда за бедствия и аварии, когато кметовете са готови да се подпомогнат. Полицейските патрули да отиват навсякъде, където има срутище, паднали камъни или течаща вода, като снощи, да сигнализират предварително хората, че има по-опасен участък от пътя. Пожарната отводнява, то оказва съдействие, където има нужда. В страната има 52 язовира, които са 85% от водния ресурс. Всички язовири на енергетиката са пълни. Нормално е да бъдат пълни, защото те произвеждат ток. В момента имаме висока вълна при два от язовирите, която се сработва. Енергетиката е подготвена за тази ситуация. Тя многократно е изпълнявала. Уведомили сме Гърция за Арда, Места и Струма и Република Турция, Марица и Тунджа, които при този голям отток в един момент водата ще отиде при тях, за да бъдат своевременно предупредени да предприемат съответните мерки, а не когато вече е дошла водата. По отношение на Западна България, в язовир Студена имахме резерв от 3 милиона и половина, който изигра своята роля. При идване на 7 кубика пускахме 2, при идване на 14 кубика пускахме 5. В следващите няколко дни ще приведем язовира в ниво 21-22 милиона, за да може пак да посреща такива високи води в бъдеще. Не той е причината за наводнението по Струма, а река Конска, където има от 100 до 200 литра на кубичен метър. В момента реката се оттекла и се надяваме следващите дни да се успокои ситуацията. От всички язовири в страната питейно-битови 62% са пълни. Добра новина е, че и язовир Камчия вече е 52 милиона, т.е. имаме до август месец вода вече в него. Всички други язовири са пълни. Всички други. Очакваме в язовир Тича, който е наполовина пълен, има за 2 години вода напред, да има също приток. От напоителните язовири сме предприели действия, така както вие сте го утвърдили. Имаме затворен прохода на републиката. До обяд ще продължава снегопочистването, като е затворен за тежкотоварни превозни средства. До 12 тона. Петрохан е затворен за всички моторни превозни средства. Там продължава разчистването на паднали дървета. Твърдишки е забранен за движение на 3,5 тона и Шипка е затворен, като имаме опасност от падащи камъни в Искърското дефиле, Кресненското дефиле и прохода на републиката. Следим ситуацията по републиканската пътна мрежа. Съгласно вашите указания, всички областни пътни управления и пътноподдържащи фирми са получили указания и нареждане превантивно да започнат обработка на пътните настилки поради очакваното падане на температурите, така че да можем да реагираме. Патрули, сигнали от граждани, превантивно да опесъчават. Имат такова нареждане вече всички областни пътни управления. Работим в пълен синхрон с колегите от МВР, така че следим ситуацията и ще реагираме адекватно към метеорологичните условия. Във връзка с язовирите, тези язовири, които стопанисва ВИК оператори, те са 10 на брой. Имаме контролирано изпускане в 3 язовира, Ново Паничарево, Христосмирненски и Пловдивци. Имаме изпускане тази нощ с 7,5 кубика в секунда. Изпускаме язовир Студена. Под контрол е язовира. Имаме вдигане само с 4 см тази сутрин. Следим го. Тази нощ има така увеличен приток по отношение на язовир Цанков камък. Предприети са всички необходими действия. И сега от 10.30 часа ще бъде превантивно, ще бъде отворен преливника, така че да може да се овладее, да се обере високата вълна. Няма никакъв риск, както и за риск от преливане или за да застрашава по някакъв начин живота, здравето на хората, така че всичко е под контрол. В пряка връзка сме с колегите от Министерството на околната среда и водите, държим непрекъснат комуникация помежду си. Това по отношение на язовирите. 67,7% е наличният завирен обем на язовирите, собственост на Националната електрическа компания, спрямо общият обем, така че язовирите са... Произвеждате ток? Да,
Те са предназначени за това да произвеждат електрическа енергия, така че проблем с усвояването и на притока няма към настоящия момент. Що се отнася до електроенергийната система на страната, тя е стабилна. В рамките на вчерашния ден имаше една авария в подстанция Чипровци, в село Мартиново. Подстанцията вече е възстановено е захранването с електрическа енергия на ниско напрежение, така че колегите работят и от електроенергийния системен оператор, и от ЧЕС, работят на място, на терен. Създадени са всички необходими условия и на тези клиенти, които са били без захранване с електрическа енергия в рамките на вчерашния ден, вече е възстановено. На 63 населени места на територията на лицензионната територия на ЧЕС има проблем с захранването. Те са на територията на област Видин, Враца, Монтана и София област. Работи се непрекъснато на място. Колегите от ЧЕС усилват екипите. Мобилизирани са екипи от Благоевград, от Дупница, които подпомагат съответно колегите в северозападната част на страната. Така че в рамките на днешния ден се надявам да бъдат предприяти всички необходими мерки и да бъде възстановено захранването. Към момента няма язовири, които да предизвикват риск за живота и здравето на хората. По-конкретно в цяла България, това, което те сами докладвали, има 7 язовира, които преливат контролирано. 3 от тях са в София област, близо до Костинброд. 2 от тях в област Стара Загора и 2 в област Перник. По отношение на язовирите, които се стопанисват от Министерството на икономиката чрез Държавно предприятие управление и стопанисване на язовирите, няма в момента проблеми с тях. Един единствен се пълни така по-ускорено, близо до Кърджали. Техниката е на място и се прави втори сифон за източване на язовира. Най-сериозният инцидент от тази нощ е на територията на град Смолян. Улица Младост се е срутила къща, която е подкопана от придошла вода в дере. На място незабавно са изпратени екипи на пожарна безопасност, районното управление Смолян, община и бърза помощ. От руините са извадени обитателите на къщата, двама възрастни и 7 деца. По-сериозно пострадали са 2 от децата, които незабавно са транспортирани до болницата в Смолян за оказване на медицинска помощ. Место происшествието е запазено и ще се извършат процесуално следствени действия. Няма опасност за живота. Следствие да, на свачище и кална вода. Но това е дере, което е не е така поречие на ръка. Най-вероятно и къщата е незаконно построена. Колегите много бързо са реагирали и за щастие нямаме човешки жертви. Иначе по основните проблеми в така непрекъснат контакт сме с всички екипи от останалите министерства. През дежурната на пожарна безопасност и през дежурната на министерството получаваме незабавно информация и реагираме незабавно за обезопасяване било то на пътища, на излизане на реки от коритата. Към настоящия момент сутринта така имаме инциденти и срутвания на територията на Благоевградска и Смолянска област. Следиме непрекъснато ситуацията и реагираме. Става усложнена ситуацията в район Нови Искър основно, в квартал Требич в район Надежда и в някои части на район Връбница. Цяла нощ екипите работиха. Основната задача беше да се отведат водите към земеделски земи, за да не се наводнят населените места. Най-много наводнени къщи и дворове има в Мировяне. Там през нощта бяха издигнати на 3 места диги, така че не се стигна до наводняване на населеното място, въпреки че имахме и организация за евакуация, не се наложи за радост. В най-тежко пострадалите къщи хората бяха напуснали къщите и екипите са на място. Вече нивата на реките, които бяха с много покачени нива, спадат, макар и бавно. Това позволява да се започне работа по отводняване на улиците и вече и на самите къщи. В Требич вчера отводниха училището, днес вече има първа отводнена къща, продължават работата на екипите както на столичната пожарна, така и на столичната община, дирекция аварийна помощ и превенция. Има създадена много добра координация. Това ни е основната задача, е да помагаме на хората, чието къщи са наводнени.
след отводняването и на улиците. Вече е освободено движението между Гнилене и Корило под моста, където беше спряно движението на автобуси, така че там ситуацията е решена. Наблюдаваме язовир Суходол 2, който се стопанисва от напоителни системи. Бяхме там на място с директора на столичната пожарна, директора на напоителни системи и моя екип. Поисках да започне изпомпване, за да не се стигне до преливане на язовира и да не покачва нивата на реките надолу към Люлин и впоследствие и в целия град. Така че там смятам, че нещата са под контрол. Разбира се, отново казвам, че за хората, чието къщи и дворове са наводнени, това е много тежка ситуация. Имаме някои предприятия. Продължават работата на всички екипи и ще продължи, докато е необходимо. Ще започне описването на щетите на къщите. Хората очакват това, най-напред да се отводнят, след това да се опишат щетите и там, където има нужда и възможност, ще помогнем и с ваша помощ, помощта на Междуведомствената комисия. Напоителни системи управлява 21 комплексни и значими язовира. Към вчерашна дата наличният завирен обем е 35% на тези язовири. Актуализираме данните в момента. Има покачване. Ще ги актуализираме днес. Язовир Жребчево е с 10 милиона повече спрямо вчера. Язовир Цонево с 2. Ситуацията е управляема. Най-критични точки са наклон Струма Места, Гоце Делчев, Хаджидимово. Там имаме ситуация на залети земеделски площи, но това е очаквано, нормално при такова ниво на река Места. Екипите на напоителни системи са във всяка критична точка в момента като организация с на разположение на госпожа Фантанкова по темите, които има тук. Продължаваме да следим процесите. Към момента какво се случва? До последните данни от 5 часа, че почти в цялата страна вали дъжд, къде по-интензивно, къде по-слабо, планините сняг. Днеска се очаква валежите да почнат да спират от запад на изток. И до вечерта основно ще вали само дъжд в източната част от страната. Единственото място с по-опасни валежи, това е южната част на Бургаска област, Странджа-Сакар и района там Приморско-Ахтопол, където се очакват, нали, значително интензивни валежи. Там трябва да се обърне внимание на тези реки, които са Резовска, Велека, Дяволска, Ропотамо, където обикновено те заливат пътищата. Но ние говорихме тук с главен комисар Николов, така че те са наясно. Вечерта започва едно захлаждане и така може би хубавата новина е, че в Доброджево догорието ще се обърне дъжда на сняг, другаде няма да вали. В четвъртък също ще има слаби валежи от сняг, после ще кажа защо е хубаво да вали сняг там. Евентуално в четвъртък може да има някакво слабо смущение, което да мине след фронтовете, което да засегне Стара планина, Западна България и Родопите, но валежите са малки от порядъка на 2-3 мм. Защо казах, че е хубаво? Защото от петък започва захлаждане и започва студ, истински студ. И затова е добре да има, да не се стопи снежната покривка до тогава, защото от петък започват така наречените ледени дни, т.е. дори максималната температура за по-голямата част от страната, за денонощието ще е отрицателна. През нощта температурите ще падат до минус 10, минус 15 градуса. Другото неприятно, което е, говорихме с госпожа Петкова, това е, че ще се появи от сряда силен западен, северо-западен вятър, който прави ефективните температури още по-ниски, т.е. хората ще ги усещат като минус 15, минус 20 градуса, което вероятно ще натовари енергийната система, защото те трябва да се топлат тези хора. Вероятно, може би трябва да се помисли за училищата.